национално радио и Музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. В земя на таланти сме Диляна Трачева и аз Здравко Петров. А наши гости днес са Димитър Горчаков, пиано, и Павел Терзийски, глас, вокал, певец. Точно така. Вие сте едни от ярките имена в съвременната, може да се каже, джаз сцена, въпреки че и двамата имате своите много по-разширени търсения. Откъде започна всеки от вас? Коя беше музиката, която стои в началото? Митко първо. Класическата музика. В музикалното училище започнах с класическа музика. След това всъщност осъзнах, дадох си сметка във времето, че съм импровизирал още от малък, без да знам какво е. И някак си естествено следствие на събитията беше да започна да занимавам по-професионално с това нещо вече в академията. Всъщност учих и композиция, но главната идея беше да се занимавам с джаз. И оттам нататък вече всичко останало започна да се нарежда. Търсенето на нови звуци, експериментирането с музикални стилове, с различни хора. И всъщност е много интересно, че така идва този въпрос, защото заедно с Павел сме така, поне за мен това беше първото приключение, което ме въведе в света на истинската импровизация, от гледна точка на това, че ние се засякохме на един фестивал в Планината 2013 година, нали беше? Да. Където се разбрахме да свирим просто абсолютно свободно. Получи се страхотно и оттам нататък решихме да свирим по-често заедно и така да се срещаме на сцената без никакви граници и, както обичаме да казваме, да си излитаме. И оттам нататък всъщност всичко останало вече започна така да се подрежда. Запознавайки се с него вече отидох, нали, така вече се запознах с хора, които са част от Big Band-а. Тази организация, която е, нали, събирателна за много интересни и така артисти, които не могат да се сложат в рамка. И запознанството с такива хора води до нови срещи, до нови проекти, така малко по малко става все по-обемен света, в който участвам, свързан с импровизация. При Павел музикалното начало е свързано с какъв инструмент? При това звукоизвичане, което ти показваш толкова интересно и специфично, да не би да си свирил на някакъв духов инструмент преди това? Благодаря ми. Всъщност не съм. При мен музикалното... Аз нямам музикално образование, т.е. като музикално училище. И всъщност съм изключително така благодарен на средата, все пак, в която съм израснал, мои близки, семейството ми, по някакъв начин вече приятелите, те са били тези, които са ме насочвали и са формирали до голяма степен музикалния ми вкус, защото аз не бих могъл просто така да се срещна с много от имената, които са се запечатали в съзнанието ми като музика. И вече това търсене и тая любов и страст към музиката и в частност към пеенето прерасна в един момент си дойде решението, вече беше абсолютно изцяло мое, че това е моя си живот и аз много искам да, въпреки че моето семейство няма общо с музиката професионално, аз пък бих искал да имам и започна си много бързо, така живота ме срещна с много ключови фигури, част от които пак са, нали, от това сдружение Big Band, като Георги Дончев, Росен Захариев, преди това и Веско Митев от Исихия и други такива. И другата ключова фигура е Митко Горчаков. Митко Горчаков сме направо, много, много, много важен, много важна фигура в моя личен творчески път. И така, и заедно правим нещо, което е много важно и ценно за нас и за нашия колега, с който редовно вече свирим заедно Club Experience проекта. Това е Александър Деянов, скилър, който взема ролята на битбокс. Много нестандартни творци, не само музиканти, сте се събрали.
Да, джаза е свобода, свободното музициране ви е събрало на сцена, но вашите търсения излизат извън рамките на джаза. Можете ли да се сложите някъде или действително, когато се съберете да музицирате, вие си давате тотална свобода и по някакъв начин се получава химията? Според мен много важно да кажа за електронната музика е голяма страст и за тримани. Там определено ние сме се срещнали. В джаза, нали, някои от силовете в джаза, които ние, примерно с Митко, заедно изпълняваме понякога, като свинг, боса нова, блуз, определено са ни дали много от така музикалната, как да кажем, лингвистика ли ще, риторика, нали, начина по който езика ни се обогатил много благодарение на тези стилове, имената в тях, които са ключ, нали, емблематични. Все пак ние смесваме по някакъв начин самия звук като звук, т.е. малко излизаме от музиката само като така, как да кажеш, по-традиционно европейската, ми вече влизаме, защото в електронната музика звука, то вече не е ясно в коя тоналност си, става микротоналност, звуково, саунд дизайн влиза вътре, Митко много работи в тази посока с синтезаторите. Всъщност и ние тримата много обичаме да работим в тази посока. И да, и това смесено с импровизация прави нашето преживяване и послание може би по някакъв начин уникално и новаторско. Може би това твое специфично, отново ще кажа за звукоизличане, е вече твоя запазена марка. Ти се отличаваш от всички останали с това. Да, благодаря ми. Това е целта на до голяма степен на моя личен творчески път и вярвам и на Митко, и на Александър. Ние търсим да бъдем най-добрата версия на творчески, на артисти, на самите себе си, да сме най-добрите, да намираме все повече уникалността в това, което ние правим и начин, по който го правим. Е така усещаш музиката по този начин? Ами да. Говорейки за много специфично звукоизвличане, ти си популярен и с това, че понякога не може да се разбере твой глас ли или е тромпет. Можеш ли да направиш нещо в момента за нас евентуално? Не съм тествал как е гласа понякога, за да разбера дали съм в добра форма. Да, пробвам да тромпета. Ето, че се получава с това. Не случайно ти зададох този въпрос, дали ти си свирил на някакъв духов инструмент, защото да, до съвършенство имитираш духовите инструменти, и то от групата на медните. Тромпет с сурдинка. С сурдинка, точно. Да, да. Добро уточнение. Аз и на тромбона съм фен. Не сега. Цялата група. Говорейки за пресечната точка между електроника и джаз, да, това са два жанра, които дават необятна свобода за експериментиране. Аз мисля, че това основно ви вълнува и там е вашето любопитство и вашите търсения. Ами то така се получава. Интересното е, че всъщност ние не влизаме в този свят, за да звучим модерно. Просто е съвсем нормално, когато като ни хора, които така се интересуват от новите неща, от новия звук, от въобще течение в изкуството и, нали, най-вече в музиката, имаме възможност да се докоснем до всичките тези звуци, до тези инструменти. Всеки вече има компютър, с който може да моделира звука, да прави различни неща, които в крайна сметка ние, когато идваме или се стремим да сме по-творчески така насочени, да използваме този нов звук, това отношение към музиката, което да звучи креативно, да не е самоцелно. Така в момента има до голяма степен в по-голямата част музиката е много съсредоточена в ритъма и
ние имаме възможност да се занимаваме с това нещо и да го направим по-лесно за нас, като да речем си пускаме някакви ритми, които да ни помагат отдолу, както, нали, така ние им казваме подложки на, така, на това нещо. Използвайки това, обаче на нас ни се малко или много режат способностите и всъщност ни дава граници. И използвайки тези инструменти, всъщност ние се опитваме да сме креативни и да се вдъхновяваме от тях, но да не ни ограничават. И затова по-скоро не мислим в стилове, вдъхновяваме се от тях, но не ги търсим като, да речем, да чуем нещо как е направено и да го копираме. По-скоро, както повечето музиканти правят това нещо, те се вдъхновяват, могат да копират нещо, но след това дават своя почерк, нали, в музиката. Конкретно относно Timeless Wheel, какви са били търсенията ви там? Ами, те са на няколко нива. Основно важно, примерно, за мен и за, като цяло за нас като формация, съм забелязал, че естествено ритъма е ключов, имайки за битбоксър, един от най-уникалните битбоксери на планетата. Е наистина голяма привилегия да работим в тази посока и всъщност имаме голям хоризонт. Често се случва полиритмия, Митко свири в 4, Скивър свири в 5 или обратното, или в такива неща може да се експериментира много. А другото важно конкретно в това парче е хармонията и мелодията, която всъщност аз отидох и казах: момчета, тук измислих една мелодика, искате ли да я чуете? Азиатска мелодия. Да, пентатоник. Да. И когато им я изпях, и всъщност те взеха двамата и я развиха страшно много. Митко рехармонизира на места. Тоест, важното в случая може би е наистина да има тези три компонента: ритъм, хармония и мелодия, да са всяко едно от тях да е било, да му е било обърнато внимание, така че да звучи развито достатъчно и заедно, разбира се, помежду им да има една хубава връзка, адекватна, смислена и така. Аз бих добавил просто, че всъщност, ако абсолютно това, нали, което Павел казва, е така, бих казал по-конкретно, че всъщност от самото начало искахме да е drum and bass, този стил, който е доста танцовален, жив и така да има някакъв повече импулс. Използване на джунгъл. Ами да, нещо по-различно, но всъщност в крайна сметка е жив електронен стил, който ние сме вдъхновени от него, но се опитваме и да избягаме малко или много от така нещо характерно, което го има в този стил, и то е една прекалена цикличност. Не прекалено, но се опитваме да излезнем от това и да създаваме някакво разнообразие. Но конкретно за тази пиеса е по-скоро drum and bass, така, стилистиката, която търсим. Пиесата си има и текст, който пък е дело на Павел. Ами да, старая се да обличам, доколкото ми е възможно, когато спявам, мелодиите с думи, за да има още един пласт върху в цялото произведение, така че да носи още. Думите носят послание. Ами да, да, понякога. Не винаги, но със сигурност. Може да е скрито. Да, винаги, специално за мен, понякога то не е даже толкова целенасочено, но ми харесва, когато се получава посланието да е с малко по-отворен смисъл, така че слушателя също да... Това се отнася и за музиката, между другото. Много ми харесва, когато успяваме да правим неща, така че да са с малко повече отворен послание. Да. От една страна текста да може да си го разбира всеки както го намира за... може би за себе си, да го чува със собствени си уши, а пък от друга страна музиката много ми харесва, когато оставяме пространство в нея, така че слушателя, докато я слуша, самия той да измисля някоя партия, която
всъщност не е там. Но да има това място и да му казваме, айде давай, ти можеш също. Да има една интерактивност. Да. Доколкото разбрах, Timeless Wheel е част от един по-мащабен проект на вас тримата с Killer. Да. Предстои ни албум, който така вече от известни години подготвяме. Не сме решили дали ще дълго свирещ или късо свирещ албум. Но имаме различни пиеси, парчета, които има и и едно на български, което така, общо взето, те са вече почти готови. Само изискват леко шлайфане и така. И се надяваме до края на годината всъщност. Да, всъщност тук е много важно да благодарим, понеже сме в този разговор в момента, на Musicautor за финансовата подкрепа, която получихме за този проект, тъй като тя беше наистина ключова във време, в което много добре се отрази конкретно на този проект, понеже той е много интересен и в същото време не съм сигурен доколко успяваме да го комуникираме с българската аудитория, така че да стигнем до повече хора и тази подкрепа е много, много полезна и ценна. Ще очакваме и целият албум. Да. Много ви благодарим. И желаем ви успех. Благодарим. Вас. Димитър Горчаков и Павел Терзийски с Timeless Wheel. Българското национално радио и Музикаутор. Заедно за българската музика. В земя на таланти. Eternal tree.